Значи хора, добро утро. Часът е не знам колко, ама сме спали по 2 часа и половина, защото в 3:30 тръгнахме от хотела за планината Дъга и вече сили нямам. Пътували сме час и половина, докараха ни сега ето тук, ама е ужасно студено. И ни докараха сега ето тук, за да закусваме. Спера. Виж? Си. И съм толкова крива. И сега тук ще закусваме. И после ще се катерим. Айде. Часът е... Колко часа? 7. 6. Ох, здравейте, банда! Часът е... сега ще правим... Часът е 8 без малко и чак сега пристигнахме. Значи пътували сме около 3 часа и половин час за закуска, където ни спряха. Слава Богу, времето вече е доста по-топло. И сега ще ви покажа 7 години по-късно. Аз съм отново на Виникунка, планината Дъга. Била съм тук през 2018, когато тепърва ставаше популярна и всичко беше тотално различно. В момента може да се качиш дори с моторетка и се чуват едни шумове на мотор, едни коне препускат, обаче факт, направили са го достъпно за всички хора, така че да видим как ще бъде днес, дали ще издържим на тая надморска. Тръгваме от 4 и нещо, стигаме до 5200. Адски слънчево е, луната се вижда, сега ще ви покажа. Има Wi-Fi явно, забележете. И просто всичко... Ох, задъхвам се като говоря толкова. Но нищо. Има Wi-Fi. Wi-Fi. Представете ли си? Пълно е с бушчета. И... Пълно е с бушчета. Насякъде просто. И ето ги моторетките. И от тук натам се тръгва. Ето обаче какво ни очаква. И луната. We are four with Annie. Okay? Okay. Ready for hike? Ready for rock and roll? Wow. This way, please. Let's go! Тръгваме! Beautiful! Вижте това сърчице. Който не може да катери, хваща кон. Магаренце. Ти представяш си трафик в планината, защото минават мотори и бъгита. Обаче сме оцелили с време и е слънчево, няма един облак, така че цветовете са магични. Как сте, група? Дижа се, нали? И като ходиш бавно е топ. Да. Ама нали сме по лекия път, а не сме по дългия. Ми така изглежда. Трябваше да взема щеките. Оля! Gracias.
Хю. Абе, чувам аз някой прахти зад мен, а той е този с коня. И тук още един. За сега държим фронт и катерим сами. Милото конченце. Не ви чувам! Happy day! Happy! Май сме се аклиматизирали. На 4850 танцуват Happy Day. Happy Day. Let's go. И си ходиме. Да не паднеш. Няма. Направо сме в индийска нишка. Приказно. Реално ние сега се качваме от някакъв шанопът. Това е планината Дага и ние сега сме зад гърба й. И оттам лека по лека ще стигнем ето този връх, откъдето ще направим тези така прословути красиви снимки. Хю, ма тежко се диша. Ние по-полегато ще го качим. Ние тук малко ще трябва да не. Минахме половината път. Гледайте колко красиво. Хю! Още малко остава. Като правиш по-бързи и големи крачки. И се задъхваш яко, сърцето почва да бие. На много от дамите им сърцето получават, пулса се дига сигурно на 150. И трябва просто да се спре за малко и дишкаш. Ако не, има една такава, сега ще ви я покажа. Продават такава вода на някакви различни билки с алкохол и си слагаш малко в дланите, разтриваш и вдъхваш 3-4 пъти и това ти отваря. Там помага ти да дишаш по-добре. Също, както знаете, листа от кока дъвчем. В момента смуча бомбон от кока. И така. И сме почти горе. Може с малко гледка, хората там, ламите.
Поздравявам ви с тази гледка. Поздравявам ви с тази гледка. Мега. Очаквам, че ще си изкачим. Уху! Ма ние още не сме. Как ще не сме? Юху! А гледайте на там. Майко. I'm so happy. И като пристигнеш на върха, е така. Глъч, хора, нашата група, пазарчета, лудница. Ето и то. Ти представяш ли си? То по-добре да се качиш горе да се снимаш. И това е, мили хора. Много по-яко е да се снимаш, докато се качваш. Защото тук е комърс. Иначе е готина тая. Нещо, което може да направите на върха, докато чакате за снимка, е да си... Пардон, на сърво. Вече му видим. Подпечатайте. Можете да си направите печати. Плащате 2 сола на тази мадама и ти прави печат на Мачу Пикчу, на Куско, на Виликунка. И така. Значи хора продават магничета горе на 5200. Продават пържени пръшки, биричка. Ето, какво ли не, всичко има. Важното е, има пазар. А пък аз пия, направила съм си минерална вода с листа от кока. И това всъщност помага. Горчи, обаче наистина явно помага, защото стигнахме хора. Вижте. Цялата група е тук. Нали се вижда? Вижда се. И сега чакаме на опашка, е готино. Ето я опашката, представете ли си? Обаче почти ни дойде реда. Хора, ако сте стигнали до тук, никога не се редете на една глупава дълга опашка. Никакъв смисъл няма, блъсканица, а просто си се качете тук на най-високото. Така ли иначе сте стигнали до тук още 10 минути и забележете каква гледка ще ви се отвори. Териш още малко нагоре, пълно е слами, с които можеш да се снимаш. Завърташ се и имаш ето тази гледка. Не си долу. И е мега много по-яко. И хората не ти пречат. Ти пак си виждаш и виждаш всичко. И е яко. Още малко. Гледайте. Тук има отново опашка, мили хора, за да се снима с табелката. Аз ви съветвам да дадете по 2 или 3 сола, което са 2 или 3 лева. Даваш 2 или 3 сола и се снимаш с ето тази табела. Упс. И с тези лами на фона на планината. И всичко е чил. И е супер. А иначе трябва да чакаш на опашка, за да се снимаш с една табелка друга. А вижте обаче какви гледки се разкриват тук. Глечера е върха. Muito obrigado. Muito obrigado, senhor. That one is insane.
And then you have this one. Хора, значи, слушайте моите съвети. Като се качите, всичките тези опашки и отивате, това коя страна е? Като сте с гръб, отляво на планината и само погледнете, няма жив човек. Планината се вижда, тераси, приказка. Уникално. Гледайте само. Гречера също. Гледайте само. Хора, значи, ето там е цялата лудница, ето това е върха. Ако слезете отляво на него, намирате тази ръка. Срещу 5 сола или 2,50 се снимате. Много симпатично момченце, обаче гледайте, гледката е върха. И е приказка, просто наистина, вау. Еми да. Казвам ви едно чао. Искрено и хепи чао от Виникунка. Ако имате нужда от нещо, пишете в коментар. Юху! И гледайте сега, хора. Чакайте малко да обърна. Понеже пак останах последна, сега се връщаме и няма жив човек. Моя съвет е, ако идвате големи групи или ако някак си сте поне за едно бусче, не тръгвайте в 4-5 сутринта, като всички останали хора. Тръгнете 2 часа по-късно, наспете се, закусете си и реално ще дойдете след масата, след наплива. В момента тук няма жив човек. Гледайте каква красота. Няма живо пиле. Има останали малко там брой хора, но нищо за сметка на каквото беше сутринта. И също правих да ви кажа, че ако някой има притеснения, страда от височинна болест, освен че пиехме доста често чай от кока, дъвчиш листа от кока, тази водата, която ви я показах, има и ето това нещо. Окси шот се нарича. Въобще не тежи. Струва, колко парички струва този окси шот? 45 техни пари, това са 20 лева и стига за качване и слизане. Даже сега си го раздаваме, за да се изхъби, за да не се носи по куфарите. Та това са ми съветите. Айде, бай!